И коста хора, аз съм Мартин и днеска съм дошъл с подкрепление и ще си продължим нашето с Кристиан и Мартин сървъра, както се казва и канала. Така. Чакаме нашия колега. Би трябвало и вие да го чувате. Мистер Минг. Чакайте сега малко, че тук стана. Къде има банкомат? Колега, ти тук ли си? Зареждаме. По искане на колегата, няма му казвам името. Би трябвало да мога да обирам. Yes. Този момент го чакам от много време. Айде. Пътеките. Заради това просто ще му викам колега. Трябва да спим. Ти тук ли си? Трябва да се отправя. Ние сме още в първата къща, ако не си видял. Пускам за другата сетин. Сега. Айде, заминах. Чуйте малко да си увелича музиката, да чуете малко и така. Ако ти аз ще играя на тази игра. Идваш ли? Аз съм вътре. Ето колегата. Айде да спим. Така, нов ден, ново начало. Тоест не е ново начало, но както. Нямаме пръс. Колега, отиди да купиш пръс. Аз докато занеса една поръчка, една проста поръчка. Ма не ми дава да тегля. Не знам що. Ще видя, после ще ми дава да тегля. Сега трябва да отидем до нашето магазинче. Тоест не до магазинчето, ами до това, да му дам на този. Турбички взима. Ето, сега ще покажа едно хубаво нещо. Влизаше и така под тях. И може да си вземеш стоката. Ето така си, хоп. Взимаш и стоката, взимаш и още пари. Е така тя остава без стока и е прецакана на всичкото отгоре. Този момент го чакам от много време, $39. Ето някой сега иска 3. Вместо да правя... Полицайката виждам, че... Ето... Айде да не става тук да ми такова от видеото. Гоним полиция. Please help me. Я ги наби. Как да ги набия да си? Ами ти имаш ли бухалка? Умре. Айде ми 6 без 10 заминах си. Къде си, бе? О, ще му отрипат. Трябва да се избягам. Сега ще отидем на малко лагнатото място. Тук правим хоп. И стоим и чакаме. През това време, което стоим и чакаме, можете да се абонирате и да лайкнете видеото за още такива видеа. И да. Това е демото. Ако искате цялата игра, също трябва да лайкнете и да се абонирате.
коментарите. Защото това е. Това беше малко така, малко с изказване. Може скоро да има истинската игра. Да. Така вече не ме търсят. Така, сега ще мога да я теглям, пак не мога да тегля. Не знам защо. Или просто не ми дай, или просто... Плата ще ме объска. Чакам този момент от много време. Айде още 20 долара. Малко да курси. Що? Аз трябва да говоря с тази, по-скоро мисис Минг. Минг ли? Лятни семена. Добре, ще платя. Трябва да се нанесем в новата къща. Кога събра пари, че е Ще видиш на видеото как ги събрах. Само, че нищо не ми дава да тегля пари. лошо. А? Лоша работа. Аха. Сигурно ще лефне пак ще джойна. Или пък просто няма да тигна. Сега се нанасяме в нашата си... Си щупил всичките банкомати, аз къде да депозирам? Аз не съм щупил никой, бе. Не. На мен не ми излиза, че съм ги щупил. На тебе излиза ли? Ето, щупил ли съм го? Да. Що не ми излиза, че не с... Сега, гледаш ли как се взимат пари? Така се взимат. Да. Чай този докато не е такова. Хайде. Ще го видим колегата. Така, опс. Още 45 вече. Аз ще забогатея само от това. Аз съм 400. Така, взимаме си това, взимаме си това. На мен всички банкомати са щупени, брат. Иначе други или по другия ден се оправят. Аз сигурно съм ги щупил и все са Не има един, брат. Не знам, аз тук са такова. Чай, сложим някои неща по улицата да не ме хваща. Ще стане много интересно като ме хване. Аз събирам въпроси. Така, тук в този епизод ще се опитаме да направим повече неща, отколкото в миналия. Трябва да пазим чистата, брат. Ще пазиш. Трябва да си поръчаме семена, защото нямаме семена. И така 2 семена да си поръчаме след 1 час. В този 1 час ние ще правим едно много хубаво нещо. Не го правете в къщи. Предупреждавам, не го правете в къщи. Така. Направихме това нещо. И в този апартамент стана ли нещо? Не знам. Дай да пречупим такова беше, що не си ги взел? Не знам. Взимам ги тия работи всички. Аз тук сега малко ще правя в този 1 час. Някои хубави неща за мен и някои лоши неща за Филип. Къде ги е
сложил? Аха, видях. Тук ли си сложил? Да. От първия път. Нося това за папетиране. Добре, носи го аз тук. Опс. Аз тук събирам пари. Защото си пак ни трябват. Не знам какъв е този град, без да се плаща в брой. Това е фенерче, не е фенерче, някаква колба. Чичотошко. Трябва да го оберем 48 долара. Ей, тези двамата. И те също трябва да се заменят. 8 долара. То си има само един банан. Има 6 поръчки, бе. Не ги взимай. Аз имам само 3 такива. Да. Има някакъв за 140, дето искат 3. Не знам, но сега не ги взимай. Така, първо да си сейфаме играта. Светните слампи, тук аз станах нощна птица. Да, Лотър! Нищо. Вземи още пръс. Добре, да рециклирам. Чай и видим те с какво искат. Вземи това за най-скъпата поръчка. Взем то за 130. За 140 що не взем? Защото се отказа. Сега. Такото, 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 такото. Ето го такото. Сега. Много хубава вратка. Даш му ги тия трите. Отиваш зад него. Правиш и така. И си ги взимаш. Също с $1, който има. И така, хем ни дава парите, хем е прецакан. Нали така? Ще купя още един кош. За какво ти е кош? Айде да отидем да спим. Купих 4 пръс и един кош. Добре, айде да спим. И чакай да приберем. Добре, айде да спим. Чакай да. Този път да не си измислил леглото. Нищо, нищо. Айде да спим. Айде бе, айде бе. Засей това първото бъде. Хубаво е да се рециклира. Засей това. Засявам. Засявам. Айде да спим. Айде да спим. Айде загася лампата, хайде да спим. Продадах 5 и изкарах 210. Нова поръчка нямаме, както винаги. А виж колко нови поръчки има, че не си ги взела. Защото са свършили. Аз да те питам тебе къде съм? В мене са новищите. Не са в тебе. И сега го режа. Но той в мене имаме. Така, пакета. Е така го хвърляш вътре. Днеска съм без глаза.
Така, още 6. И сега трябва да отидем да продадем на нашия приятел. Ай, ще отидем да той е тук. Реди. Кой е реди? Добре. Ще продадем на нашия приятел. Се на най няма да. Едно хубавичко нещо. Хареса ти. Тебе всичко ще ти хареса. Чули, нямаме. Да, бе, спокойно, бе. Сега вземам поръчка. Сега пак той ще го врътна. Да получава ли си? Ага. Искам малко повече време, ама и ако те забележи, малко е по-сложничко вече. Взимаш, отиваш зад него. На то го няма. Още 27. Хайде. Още Трябва няма. да рециклирам колко че няма пари. Как да нямаш? Аз имам 500 и някакво. Ама само, че не съм и в картата. Вече мога да ползвам банкоматите. То за много хубава кауза, не правете това вкъщи. Не, аз си казвам да не го правите. Малко аз го правя по друг начин. Айде мръдни, бе. Сега да се пи кафето. Да почистим. Стига пи таскова, бе. Стига пи таскова, бе. Опа. Без да исках един отиде. Така, хопс, още 32. Аз тук събирам. Така на afternoon. Ще му дадем. То къде е? Сега. На мапа. Скейт парка. Трябва да отидем и тук. Да вземем, имаме 2 семена. Вече имам 2 семена в мене. Вече къде е тази поръчка пак? Тук му ще му платя на това. 100. То какво гледа тук? Полиция, този ще ме би! Полиция! Полиция, нищо че аз държа метална бухалка. Полиция, този ще ме би! Опа! Без диск. Ей го. Жев. Как си жев? Сега на тебе ще се получи, ли? Хайде, жев. Хопс. И върнах си стоката. Хопс. Взех си още 95 лева. Да си имам. Тук можеш да му крадеш парите. Аз ги крада. Ама тя дете ги е дал. Не. Аз Аз такова чиста улиците и изкарвам по 19 долара. Аз тук пък си ги крада. Не си ги крада, де взимам си ги насая. И няма да ги върна. Аз правя добра кауза за почистване пъти. Почиствай. Тук има един буклук.
Ела да го взимаш. Това да не е нашия чакай си. Мисля го за един наш, така ли? Я отвори букука. Сам трябва да върша всичко. Така. Натикай се вътре. Така. Дай ми един букук. Нищо. Ела. Натикай се по-навътре, бе. Кой това ти единия крак навънка? Иди. Какво направи, бе? Влизай вътре. Ще те натикам. Хайде, влизай вътре. Така. Не го продадеш? Добър ден, здраве желаем. Здраве желаем, казах. Здраве желаем, господин полицай. Ще ма притър. Ти имаш ли нещо? Имам 2 семена и 5 такива хубави неща. Господин полицай, знам, че много искате да ме претърсите, ама няма да стане това. Разбрахте ли, господин полицай? И аз искам. Носи още един букук. Айде ми 6 без 10. Умира! Как да се прибра? Ти ще ме убият. Приспивай се. Давай, прибирай се. Не мога да се прибера. Полицай го звънам за рециклиране. Айде да убиеш други, ако може. Защото тук си играем на гоненица. Готово. Носи го за рециклиране по $3. Кое? Бе, не исках те. За какво уби, бе? Спокойно, ти ще се възвърнеш към живота. Брат, Начка. Какво, бе? За какво уби? Сега ще такова. Върна ли се към живота? Не. Мъртъв ли си? Как те чувам? Добре, тук си. Ево. Добре. Умрях, сега съм си сам. Жив съм. Тъкмо да зарадвам и ти ще дойдеш. Какво каза? Нищо. Викам, че времето е много хубаво. Нищо, че това видео го снимаме в 12 часа вечерта. Не е вярно. Айде 12:30. Не е вярно. 12:25. Научи. 8 часа. Добре, както и да е. Така. Те не познават часовете малко, извинявай. Колко е 1 плюс 2 по 2? 10. Някой хърка така да рециклираме. Значи ли си го чувства? Какво да направя? На човека му се спеше и аз. Трябваше да го сложа на удобно място малко. Аз го слагам тук вътре, в кошата, ще рециклирам, не го имам. Взих $18. Аз по принцип съм сложил. Кой загаси пак лампата, бе? Прибрала си, че по-високо. Искам да я прибия там. Кой да прибиш? Ченгетата е? Някаква женска.
По-добре ограби първо и тогава я преби. Има някакъв полицай и го взема зад къща. И отварям ти вратата. Чакай, аз ще взема още един. Искам и аз, искам и аз, няма го. искам и аз. Аз ги рециклирам всички. Не, има един. И аз си нося един. Айде, лягай тук да спиш до нас. Чакай. Чакай, нося си и аз един. Семена имаш ли? А? Семена. Аз съм ги посадил, да. Аз ще пакетирам. Нямаме пакетчета. Айде, бе, стига шала като Тарзан. Слагам го в кошата. Аз ще го сложа да спи малко. Е, малко накрило да сложи. Както и да е. Моя си спинка, няма нищо. И на своя. Дай да спи, Вики. Това не ми казва, че се махна. Махна си. Трябва малко да ги окаснем тези дърва. Дърва, храсти. Аз пък дърва викам. Отивам да пазарувам пакетчета. Какви пакетчета? Пакетчета и торби, всичко пазарува. От всичкото най-добро. Айде, че тук бизнесът трябва да расте. Дядка, дай ми пакетчета. Вземи Не с питай се. такова пръс. Чакай, ще взема 20 пакетчета. 10 пръс. Вземам една такова. Дет само са полива. Не, ще останем без пара. Що? Няма капун. Айде, вземам едно такова. Айде, от скъпите. Аз тук и аз ще рециклирам. Като да не повярва човек. Много пари взимаш между другото. Да, ти Дай за... да пакетираш. Да разнесеш. Да, ще разнеса. Чакай да... 20 пакетчета. Добре, този вече го запомнихме. 10 пръс взех. Колега, къде си ти? Горе. На черешата? Да. Сега си павка на момента. Защо нямаш нищо? Ай, почвай да хвърляш. Чакай, аз вече ги ограбих по 10 пъти, ти няма вече какво да носят. Трябва да дадем... Семена. Нямам. Взимай по повече. Колко да взема? Те се връщат супер бързо. Чакай, че тук имам. Аз нещо какво правя? Като полина моето цвете и го следвам на друго. Добре, да иде. Коля. Не обърка май с някой друг приятел. Ага. Чакай, казах името на другото приятел. Даже и да съм казал твоето, ще го изрежем тази част. И ти не си. Аз не си казвам. Да, ти се казваш и... Такова. Колегата. Ето, сложих да спи една мадама тук. Чакате. Така. Ще поръчаме две такива и едно е такова. След 1 час и половина и трябва да ти дам парите, не знам колко трябва да ти дам, ще ти дам 400 лева, пък ти си ги прави каквото си искаш. Така.
50, аз ще му дам 300. 200, 300. Защото съм добър човек. В принцип никога не съм бил. Ще звънниш ли на полицията? О, заповядайте! На полицията. Майко, как го цапна главата. Майко, очките му се разделиха. Къде отиде, бе? Дай да спираш видеото и да правим трета част. Чакай, много малко. Ще правиш. Не, ще трябва да спирам. Чакай, нося колега на колежката. Хайде, спинкайте, спинкайте. Колега, какво правиш? Ваш притрак. Добре, сега ще направим утре. Вземи семената. Габриел, ела да видиш това. Ой, чакай, че рециклирам. Айде, вземи семената и ела. И семена, бе. Ти не видя ли, че съм поръчал семена, бе? Не, очевидно да ги взимаш. Ще ми рециклирам. Ти не можеш да рециклираш. Добре, бе, къде е това, бе? Да, той в другия край на града. Аз тук варя пари за разлика от тебе. Не харча само. Вай, сега ще ме претърсят. Добре, претърсиха ме. Скрих две неща от тях. Какво трябва да купя сега? Нищо не... много спестяваш. Как да не повярва, че... Ще купя... Много пестиш. Сега, Ще купя едно такова. как ще скрия 6 неща от тях? 4. Взимам още една поливачка. По-добре да не минавам от там, че ще ме арестуват. Ай, да ми заминах. Ще вземам розочки да сея. Заради това са ми тези семена. Добре. Да. Разбрах. Чубрица, захар. Кристиан на леглото е. И хъркате двамата. Тримата. Къде и трима, бе? Те са двама. Как са два? Един къде отиде? Не виждаш ли този младеж с тази мадама? Да. Не виждаш ли позата, в която се застана ден? Да. Пускаме водата, пускаме кранчето. И хора, това ще бъде за днешното видео. Чао и до другия